Давай, Дени, айде, Рънцо. Рънцата ти, баста, аз такова не съм скачал от цялото време. Снимаш я? Да, бе. И баста, не. Това на първа го пак. На първа. Абе, това на къде му сменя скорост? От горното. Има горното. Иба. Чакай, бе, завърти, че не мога да стигна, бе. Чакай, аз сега се засилим. Добре, се гледам, идиот. Изморих се. Дето не е на твоето. Дясната, май! Бабе, спирай с двете! От дясната е задна. А с предната се обръщаш. Баско. Я. Ще пали двамата да го смикат. Опа! Кому стана на това? Чакай, бе, спри се, машматко! Идеално е. На втора си. Повече от идеално. Кому стана на твоя кошник, бе, ей? Готово, добре. Сигурен ли си? Абе, китайска му работа. Българско бъде. Българска, така още по-зле беше да е. Тя на първа е добре. Това па японска работа. Сизуката е японско ли е? Японско? Верно ли е? Какво е? Ми не знам. Сизуката ще е японска, значи е много добро. Сега вим дали мога дигни, ма не мога. Ран. Това е най-големия керек, много не мога кара. Хай, ходим комунасти. Ай. Си го саш ли? Да, хай се лоши. Но ясно. Или, ако искаш ти се води. Ай. Ама трябва да вземеш да снимаш на веска телефон. Айде. Или